Намирам се около Бургаско до село Русокастро. Дошъл съм да посетя тук едноимената крепост Русокастро. Името идва от червендалестите скали, върху които е изградена. Това е тракийско светилище в древни времена. По-късно византийците са изградили първите крепостни стени. Е, тук в тая равнина е едно от последните битки на българската държава преди падането под робство 1332 година, мисля. Иван Александър с Андроник III. Кипи в момента ремонт. Тези стъпала са прясно изградени. Отдолу пътя е асфалтиран почти до крепостта, пресен асфалт. Нека да има. Здравейте! Доколкото прочетох, била е доста запазена крепостта, обаче в прословутото учение Щит 1982, което се провежда с войските на Варшавския договор, тук е имало яко бомбардиране поради самото разположение от всякъде равнини. Който е мислил тогава за запазване на исторически паметници и т.н. разруха. И то се речи, че самите камъни не са кой знае колко отдавна паднали, не са обрасли. Хубаво ще да се направи на реставрация. Ето и самите стени как са били изградени. Значи тук няма нищо общо с римско време. Типично средновековно, ранно средновековно строителство. Ай ще обиколя, няма да се катерят като козичка. Да, доста стратегически използвам. Материалът върху който да се догради. Трябва да се внимава. Хлъзгави са тия скали. И то доста. Опасност от срутване и подхлъзвания да се посещава на собствена отговорност, така да се каже. Тук е завет, иначе духа страшен вятър. Да, тук е имало археологически разкопки. Да, всичко е точно както трябва. На това било има изглед към цялата долина.
Аз дойдох, ето тук, където е оне оранжевата платформичка. Оттам и към магистрала Тракия. Удобно е, защото да речем от Търновско се пътува 100 км до Тракия и след това тук минава се покрай Кабиле между другото и се стига на 80 км след Нова Загора, разклона до тази крепост. По времето на хан Круме стопанисвана вече от българите, така че доста години сме владяли ние. Има какво да се види, красиво е. Но за съжаление не е реставрирано. Тук е била кулата сигурно. Където е знамето точно.